Не ми говори за числа. Аз съм по фантазиите. Личи си, че си особено чувствителна, нали? Да, дори в работата си. И това ми носи успех. Значи не са ме подвели, като ми казаха, че ти можеш да ми кажеш много за естетиката. Така ли? Нашата фирма разширява кръгозора си и е готова да се слее с други. Сливане? Колко хубаво. Рекламираме нови марки в най-престижни списания. А Дон в момента е на върха. Несъмнено заемате челни позиции на пазара. Абсолютно. Разбрах, че се занимаваш с финансите. Да. И какви са цените? За теб е гратис. Какво? Искам да кажа, че професионалният съвет е безплатен. Разнообразието от марки позволява новаторски подход. Същевременно предлага широкоспектърен избор от... Съгласна ли си с мен? Да, да, напълно. Колко интересно. Така ли мислиш? О, да. Предложението ти е атрактивно, съблазнително и неустоимо. Без съмнение ще сключим добра сделка. Чудесно. От момента, в който ви видях, бях сигурен. Защо? Защото приятелката ти ме привлича силно. Виктория, много интересна жена. Много. Със сигурност ще ти хареса. Толкова е позитивна, жизнена, игрива. Така интелигентна. Чувствителна. Добра приятелка. Честна. Защо питаш? Бих искал да я опозная. Дали ще я заинтригувам? Как мислиш? Знаеш ли, който не рискува, не печели. Запомни го. Можем да се срещнем тази вечер на партито, което организираме в службата. Но ви моля за изключителна дискретност. Това е частно парти. Естествено, свикнали сме. Това е маскен бал. Супер, Бепчо. Впечатлена съм от количеството храна, което погълна. Лало, и аз обожаваме закуската. Да, да, виждам. Обичаме да ставаме рано, да си хапваме, да си почетем вестника. Да, за нас пък и за останалите това е най-важната храна през деня. Но не е единствената. Така е. Фантастично. Без грешка. Той казва същото. Да. Ние доста си приличаме. И затова сме заедно. Все му повтарям, че съм неговата половинка. Добре, така. Трябва да отида в издателството. В издателството? Не мога повече, ще се удавя. Тази вечер трябва да сме неотразими и много свежи. Сутринта се натъпках с мекици. Като изпиеш 3 литра вода, до вечера ще си бомба. Голям късмет извадихме. Няма да го отрека. Ще си сложа нещо прилепнало и... много секс. И аз го обмислям. И? Как ти звучи горещата готвачка? О, мисля, че е твърде изтъркано. Само по бельо и престилка. Как мислиш? Аз ще съм супер жена. Тривиално. По-добре, зайче. Не. Не. Обикновено е. Звероукротителка. Чудесна идея. Искате ли? Не, на диета сме. Не, какво ни предлагаш? Отрова? Каква диета? Такава. Ама защо? Да не е забранено. Остави ни! Божичко! Стига, взимай си това и се махай, хайде. Хайде, махай се! Отиваш в издателството на Лало? Да, истината е, че се запознахме там. Ти определено се разбила табутата на сина ми. Той не искаше сериозна приятелка и се кълнеше, че не би работил с нея. Ами, казах ти, той се промени, откакто е с мен. Невероятно. Да, Сусана, исках да говоря с теб.
за това, което ми разказа. За... Моля те, помисли си пак за онзи виртуалния любовник. Все едно слушам сина си. Ами понякога, когато човек не обмисля нещата и действа импулсивно, не се получава. Имам горчив опит и затова се осмелявам да ти го кажа. Бъди спокойна, ще го обмислям цял следобед. Браво! Добре, така, тръгвам. Чао! Чао! Срещнах се с нотариуса и тези дни. Ще го уредим. Кога е, татко? Не знам точно, но когато документите са готови, мечтата ти ще се сбъдне. Да, по-скоро. Обади му се да побърза. Знае, че е спешно. Няма да се бави. Бъди спокойна. Благодаря, татенце. Обичам те. Правиш ме много щастлива. И аз се радвам за теб, бъще. Как е малкият Агире? Добре. Много добре. Сигурно подлудяваш Факундо с прищевките си. Не. Още не съм започнала. Предстои му. Ако знаеш майка ти какво ме правеше по време на бременността. Но на мен ми харесваше да я угаждам. И аз те обичам, миличка. До после. Чао. Тръгваме ли? Да. Първо ще минем през вас. Не мога да се появя така в офиса. Как така не можеш? Ти си шефът. Пък и изглеждаш страхотно, със собствен почерк. Колко си сладка. Точно защото съм шеф, не мога да си го позволя. Защо не се отбием до вас? Какво има? Нищо, абсолютно нищо. Хайде тогава. Здравей, Хулия, как е? Здрасти, Лола. Закъсня! Напомням ти, че ръководният персонал не бива да идва, когато си пожелае. Точно обратното. Трябва да е за пример на подчинените, като е тук преди тях и си тръгва след тях. И тъй като не спазваш работното си време, ти се удържа от заплатата. След толкова години като служител, още не можеш да свикнеш с някои неща. Разбирай го както искаш. Все ми е едно. Но си върши работата. Не говорим за количеството прекарани тук часове, а за реално свършена работа, Гастон. Не съм получил статията ти. Статията? Да. Вчера го обсъдихме. Нали? Да, в момента я проверявам. След обяд ти я пращам. Надявам се, след вчерашния срам, ще се наложи да оправдаеш заплатата си, за да не приложим санкции. Няма защо да го правя, ти си директорът, нали? Недопустимо е да лежиш на стари лаври, така че защити се. Тук си всеки ден, трябва да се доказваш. Да се доказваш, ясно ли? Намекваш, че не работя? Не и на нужното ниво. А може би ти си некадърен? Ако нещо не ти харесва, вратата е там. Винаги можеш да си тръгнеш. Иска ти се, но няма да стане. Между другото, ужасна вратовръзка. Ти какво мислиш, Хулия? Ами на мен ми харесва. Да, право. Получаваш червена точка. Не знам дали постъпваме правилно или не. Не, никак секси. Как така? Все едно си навлякла черен найлон. Да не завиждаш, ти не изглеждаш по-добре. Факундо! Какво? Какво става? Нищо особено. Какви са тези дрехи? Къде ще ходите? В действителност. Да, за първи път ви виждам така. Ами, какво да ти кажа? Ние... Кабинета ми са розовата пантера и жената котка. Нали не знаеш нас, жените? Гардероби, туалети, пробваме всичко, което имаме. Обичаме дрешки. Е, да те оставяме вече. Беше една закачка. Благодаря. Така ли? Каква закачка?
Ще го изхвърля. Дръпни го надолу и му цунката. Стяга ли ти? Малко. До скоро. Всички са откачили. Това вече е върхът. Нямам думи. Аз също. Какво става? И аз ги попитах. Не знам. Не знам какво става. Божечко. Как си? Добре. Кога ще ми пипнеш коремчето? Кога? Но ти още нямаш коремче. Но имам един малък каприз. Какъв? Яде ми се шоколадов сладолет. Шоколадов? Да, шоколадов сладолет. Ще ти донеса. Благодаря. И коремчето ще порасне. Да го направим. Не мога да ти успея. Почакай ме. Сега се връщам. И аз идвам да се облека костюма. Ще ти го донеса. Тук ли ще се преобличам? Искам аз да го избера. Значи тук. Събличи се и покажи това, което имаш. Не влизай. Трябва да те изненадам. И да чакам като кученце? Да, като расова куче. Вече ми липсваш, чуваш ли? Чакай. Ето, чакам, чакам. Чакам и ми липсваш. Ще те хвана. Сусана! Грейс! От кога не сме се виждали? Да, наистина. Изглеждаш прекрасно. Много добре изглеждаш. Нали? Чудесна си. Кажи ми тайната си. Погледни ме. Погледни ме мен. Посъветвай ме. Ето е причината. Купила си компютър? Не, не, не. То е средството. Само това. Някаква специална програма? Купиш там мъже, с които да си чатиш. И то страхотни. Какво толкова? Да не е грях. Не, не е грях, но... Не бъди старомодна. Все не мога да запомня. Не знаех, че има гости. Помолихте да чакаш отвън. Агире, собственика на Хай-Фай. Прословутият Агире? Но моля ви. Аз съм майката на Лао. Сусана. Да. Значи вие сте Сусана, очарован съм. Благодаря. Лало не спира да говори за вас. Как е съпругът ви? Ами, добре. Сбърках ли нещо? Не, не, говорете си на ти, нали, Сусана? Здрав е като би. Радвам се. Защо не потърсиш каквото ти трябва? Никотиновите дъвки, отказах цигарите, е жалко за лулата на Мирея. Наистина, бързаме. Надуши ме. Не жените, а мъжете имат шесто чувство. Казвам ти... Послушай ме. Какво е надушил? Не дай така. Успокой се. Моля те. А защо ме попита за мъжа ми? Да знаеш, че се усети. Не, не, не. Попитате от учтивост. Нищо повече. Той си е такъв внимателен. Винаги пита за семейството. Освен това, вече тръгваме. Не се притеснявай. Мислиш, че се заблуждавам? Спокойно. Сега те оставяме. Ти си действай по твоите задачи. Права си. Излизаме ли? Отивам да видя дали е готов. И тръгваме. Здрасти. Здрасти. Колко вкусно. Сладолет. Да, какъв е? Шоколадов. Може ли да опитам? Не. Защо? Не е за мен. Поръчаха ми го. Доставка, значи? Всъщност е за... За кого? За Наталия. Ей, дай малко. Приядай се и аз... Какво пречи? Как да ти кажа... Не позволява. И ти не ми даваш. Не се сърди, Лола. Моля те. Боже, Господи. Сладоледът ви, госпожице. Не е само за мен. За бебето е. Ако не му огаждаме, може да се роди с белек. А като се яде сладко, се размърдва. Какво? Разтопил ли се? Не, но... е... шоколадов. Такъв поиска. Да, но... от малка обичам с шоколад и бадеми. Той ми е любимият.
Извинявай, но не знаех. Няма как, не съм ти го казвала. Знаеш ли, може би дойде момента да опознаем вкусовете и интересите си. Нали? Чакай, скъпи. Имам кофти ден. Всички жени са срещу мен. Какво? Шоколад с бадеми. А плодове? Сега ще ти го донеса. Идвам след малко. Извинявай, комар. Партито е елитно. Тихо. Трябва да сме дискретни. Може ли да вземе някой? Поканите са лични. Не всички от офиса ще идват. А фака? Той да. Ето ви на двамата. Супер, страхотно. Официално ли е? Трябва да сте елегантни, ако ви е по възможностите. Имам един уникален костюм. Аз ще взема назем. И не забравяйте, нито дума на Виктория и Соледат. Разбира се, че няма да ги натъжаваме. Не, не, не. Настоявах и за тях, но явно не са ги забелязали. Да, не са ги забелязали. Да. Агире, какво има? Не знаеш с кого се запознах днес. С кого? С Леле ти. С кого? Леле ти. Майката на Лало. Очарователна е. Беше у вас. Значи се случи? Кое е по-точно? Боже, колко хубаво. Нали ти е Леля? Да, обаче се виждаме много рядко. В момента имаме, как да ти кажа, семейни проблеми. И тя затова е тук. Е, всички имаме проблеми. На теб ли го казвам? Хайде, хайде. Разкажи ми. Не, не ми се сърди, но не обичам да говоря за тези неща. Ценя дискретността ти. Не искам другите да научат. Да научат какво? Ами, ние просто си говорихме за това, онова. Нищо особено. Нищо не крием от теб. Нищо, спокойно. Все пак съм директора тук и докато го няма Тел, властта е у мен, нали? Никой не го оспорва, нали? Никой. Такъв случай, говорете пред мен. Говорете. Хайде. Добре. Добре, да отидем да видим какво става. Да решим този служебен въпрос, да. Да. Служебен въпрос. Естествено. Не бихме ви излагали, вие сте ни шеф, работим за вас. Пошиво. Тръгвам. Разхвърлям кабинет. Лична кореспонденция. Така ли? Кружка от столата. Истинско разхищение. Бадемите придават неповторим вкус на сладоледа. Наистина. Радвам се, че ти харесва. Ще си помислиш, че прекалявам, но... бих пинала едно кафе. Май ми е паднало кръвното. Ще ти донеса. Не, не дай любов моя. Не, Нати, не се тревожи. Не искам да те притеснявам. Не ме притесняваш, всичко е наред. Сега се връщам. Фантастичен си. Благодаря. Лола беше на ръба на нервна криза. Не издържаше и секунда повече, без да знае какво са си казали майка й и Агира. Искаш ли? Искаш ли... Извинявай. Кафе? Искаш ли? Но си го на жена си. А всяка война взима жертви. Същата вечер.
На здраве! На здраве! Ола! Ехо! Здравей! Здрасти! Как си? Добре. Грейс няма ли? Не. Какво става? Нищо. Много си хубава. Харесвам ли ти? Да. Какво правиш? Това уиски ли? Слушай, мислих си за това, което ми каза вчера. За срещата. И реших да не излизам с този мъж. Много хубаво. Браво. Точно така. По-добре той да дойде тук. Моля? Да. Не! Не може тук. Защо? Защото не може. Как така ще доведеш тук някакъв компютърен маняк? Някакъв ненормалник, Сусана? Този дом не е твой. Но е на сина ми. Не. О, не. Следващия епизод. Лола? Снаха ми я няма. Кой? Кой звъни? Здравей, как си? Хайде, влизай. Влизай. Влизай, влизай, влизай. Влизай, де. Хайде. Кой е този? Мен ли питаш? Кой е този мъж? Колега ми е. Така ли? Да. А защо е в къщата на сина ми? А ти защо си тук с някой, който не е съпруга ти? Това няма нищо общо. Това си е моя работа. Освен това, аз съм майката на Лоло. Да, запомни го хубаво. Къде беше? За шоколад. Барилоче? Здравей, Сусана. Всичко наред ли е? Да, исках да знаеш, че идвам към офиса. Къде? Към офиса. Към офиса? Гледахте епизод от серийния филм «Ла Ла Ла», представен от Диема Вижън. Ролите озвучиха артистите Даниела Йорданова, Христина Ибришимова, Ани Василева, Николай Николов, Здравко Методиев, Христо Озунов. Преводач Петя Еленкова, тон режисьор Венцислав Станков, режисьор на дублажа Димитър Кръстев. Oh.